национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Вие сте с Земя на таланти. Аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева. Днес имаме удоволствието да разговаряме с Константин Цеков, който е при нас в студиото. Здравей, добре дошъл. Привет. Благодаря, добър ден. Ще говорим за инструменталната ти музика, не за песенното ти творчество, но преди това имаме един много интересен въпрос, който Диляна ще ти го зададе, защото в предварителния разговор разбрахме нещо много любопитно и интересно за твоето начало като музикант. Оказа се, че началото е именно в това второ студио на Българското национално радио, така ли? Ами да, в момента, в който влязах тук, нещо ми напомняше на много позната атмосфера. Естествено, че след много години е много и различно, но се оказва, че това е второ студио на радиото наистина. А в интерес на истината, тук беше първия ми запис като композитор. Сега се сещам. Това беше... Бях ученик в 8 или 9 клас музикалното училище и правих една музика за един документален филм с Хайгашот Агасян, моя съученик. Цялата музика беше пиано и виола, така че е много романтично. Единствено се чуда къде е рояла. Няма роял, но другата атмосфера е същата. Инструменталната музика е много по-различна в творчеството на Константин Цеков от песената. И както и да ги броим, оказва се, че има вече 5 самостоятелни албума с инструментална музика. Точно така, да. И сега ще говорим за последния 5-ти, Nine Belated Pieces. Тоест, да, 9, тоест закъснели. 9 закъснели пиеси. Да. Защо закъснели? Защо закъснели? Рано или късно, след всички албуми, които направих до този момент, 4-те, които направих, ми се струваше, че съм обърнал малко внимание на пианото, на моя основен инструмент. Така че бях длъжен рано или късно да направя нещо, което е предимно с пиано, и затова реших този албум да бъде предимно пианистичен. Това е от едната страна. От друга страна, винаги казвам и съм казвал, че отдавам изключителна почет на моите две основни преподавателки в живота ми по пиано. Първо на Лидия Кутева в музикалното училище и после на професор Лилия Танасова в консерваторията, които не само ме научиха на някои основни неща, що се отнася до пианото, постановка, любовта към класическата музика, но и не ме ограничиха и не ме спряха от това да се занимавам с друга музика, която беше малко странна за тях, но все пак казаха, че това е твой избор, ние няма да те спираме. И този албум е така един поклон към тях двете за това, че ми дадаха толкова много за подготовката ми за този инструмент. И това представлява един вид завръщане към корените на класическата музика и на инструменталната класическа музика. Наистина са много ревниви класическите музиканти, когато някой излезе от тяхната сфера и се занимава с нещо като рок, поп, нещо, което не се приема много с голямо щастие, особено от преподавателите по класически инструмент. Да. Не, в този албум съм се стремял да бъда по-близо до класическата музика. Насочеността е горе-долу такава, с изключение на две пиеси, които са малко по-комерциални. Всичките останали са класически пиеси за пиано, които са си точно в това амплуа, но не знам. Това беше наистина един поклон към тях, който бях длъжен да направя. А и 9 пиеси. Числото 9 не е случайно. Казват, че то носи щастие. Случайно или не, са 9 пиеси в тези. За мен този е случайно, а това, че носи щастие, нямам нищо против. Дано. Може ли да се каже, че тези пиеси отиват към камерната музика дори? Защото и те отдават почет на първите две учителки по пиано. Между другото и двете страхотни авторитети в средите и си остават такива. Ами, това са чисто солови пиеси. Това, че вмъквам вътре на някои места допълнителни синтезатори, които ми помагат, не
не променя характера им. За мен това са такива чисти пиеси за пиано. Този петия албум разбрахме, че е много по-различен от предишните и някак си паралелно се движи инструменталното клавирно творчество на композитора и пианиста Константин Цеков от песенното и в самостоятелните проекти. Става дума за песенни проекти и, разбира се, с ФСБ, което всички знаем. Къде е границата и как се поставя тя? Още от първи албум, в който тръгнах да записвам моите неща, винаги ми е било така интересно да бъда, ако мога, различен със всеки друг проект. Това е изключително трудно. Никой не би могъл да каже, че е различен, защото от една страна винаги се вижда стила на даден автор. От друга страна пък самия проект, ако може да носи някаква различна насоченост, е хубаво. Така че това ми е било основният мотив да бъда във всеки проект различен. Също важи и за филмовата, и за театралната музика. Но дали съм го постигнал, не знам. А къде е границата между вокалните така пиеси и песни и инструменталната музика? За мен те върват ръка за ръка. Просто са с различна насоченост и различен период са правени, за различните проекти са различни. От теб научихме, че ще бъдеш различен и в предстоящия ти албум, който сега научихме, че подготвяш. Малко и за него да ни разкажеш, ще бъде интересно. Ами аз навънка ти казах, че ми се върти такава идея в главата. Но тук в случая наистина ще е по-различно като начин на записване и като представане. Събрал съм една група от музиканти, много талантливи, в ядрото на които са възпитаници на джаз консерваторията в Грюнинген, Холандия. Там са следвали. Един от които е и сина ми. Те ще ми помогнат, дал съм им задача да изберат най-доброто според тях от предишните мои албуми, да аранжират наново някои неща спрямо техния поглед и спрямо тяхното виждане и всичко това да бъде записано от тях по съвсем нов начин, като съответно и аз няма да остана длъжен, ще измисля може би 2-3 нови неща, но в основата на всичко ще е нови аранжименти върху останалите предишните 5 албума. Това е новото. Преди да чуем третата пиеса от последния за сега инструментален самостоятелен албум на Константин Цеков, Nine Belated Pieces, нека споменем, че нямат заглавия тези 9 пиеси. Защо нямат заглавия? И защо ще чуем точно третата сега? Това с липсата на заглавия не е ново. Същото се случи и с Вертикали, първи албум. Но там интересното беше, че моя приятел Греди Аса, който беше художник на този албум, направи толкова хубави такива нахвърлени рисунки, че те сами говореха за себе си. Просто всяка рисунка носеше косвено името на отделната пиеса. Докато тук бях абсолютно безсилен да измисля каквото и да било, така че повторих тези неща като номера, но надявам се, че това не пречи на слушателя. Ами добре, благодарим ти за това участие в Земя на таланти, а сега нека да чуем третата пиеса от този албум, 9 закъснели пиеси. И аз ви благодаря. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В Земя на таланти.